Мама да рисува. Али ти порисувай малко след това и мама. Айде, Алекс, да покажи на Лари как рисува. Ян, си червеното. Red. Какво искаш да рисуваш? Blue? Айде. Голям Пикасо. Алекс, рисува ли? Я се усмихни на Влади. Айде, рисувай. Подвинем на време и снимай пръщата на краката. Хубаво ли, Боби? Какво нарисувай, а? Ама не ги изтървай, де. Ама не ги така, за го счепи се пръстите. Айде, давай, рисувай. Усмихвай се на Влади от време на време. Алекс, я се усмихни. Я погледни Влади. Погледни Влади какво има на главата си. Виж какво зайче и Влади. Виж Влади какво зайче и Влади. Я какво нарисува, Алекс? Браво! Браво! Ама ще я ти кажа, ти видя ли, че има и писалки, дето може да се продължат може да се такова с тях. Да. Блю! Синьо! Какъв е това сега? Да, синьо! Индей, търка е. Сега служи жълто! Служи жълто сега! Къде е жълтото? Да, натисни го! Браво! Как се казва на английски? Как се казва жълто на английски? Yellow. Точно да. Тъй, браво! Я червено! Къде е червеното? Да. Как се казва червено на английски? Red. Браво! Всичко знаете, а? Я зелено! Къде е зеленото? Не е другото до него. Да. Как се казва зелено на английски? Green. Браво! Всичко знаете.